След 2 години COVID и 1 година война, някакси телевизиите се представиха по един начин, където се оказа, че водещия в едно предаване чете аутокю, слуша нещо в слушалката и се опитва да върти предаване. И вие сте от хората, които последната година-две сте ми се пръкнали, нали, от нищото в алгоритъма. И игнорирах ви предаването в началото, защото викам, някаква тежка тема беше. Ние говорим за кръг квадрат. Някаква тежка, примерно, що е Европа. И аз викам, няма да се занимавам с тук да ме заливат пак с евроатлантически ценности и така нататък. И 1-2 дена така го подмина и викам, накрая да видим какво става и вие сте водещ. И вие сте водещ в няколко предания, които гледах и много жестоко ви подцених. И това беше докато не се го говорихме с вас по телефона, когато включително казах, че сте преподавател. И сега ми е интересно да разбера всъщност какво занимавате вие. Кръг квадрат може да кажеш 2 думи само. Първо там ние сме 3, по принцип, както ядро. Аз, Тончо Краевски, разбира се, Андрей Райчев. Некси той е. Тук не става дума, разбира се, само за възрастта, става дума за това, че това е човек, който произвежда главното, което произвежда. Аз може да сте съгласни, може да сте съгласни. Това е машина за оригинални... машина пак. Метафора. За оригинални мисли, които провокират, които може да те воодушевят, могат да ядосат. Но така иначе произвеждат разговор. И Кръг квадрат по принцип, по замисъл с целия екип. Значи това сме ние 3, разбира се, тук продуцент Вера Райчева и купища други хора, разбира се, екипа от телевизията, в която снимаме в 7-8, които пък приютиха това място, приютиха тази идея за такъв тип разговори с едно много хубаво условие. Знаете кое беше условието? Условието беше да идваме на време за запис. Тоест, свобода, пълна свобода. Те не знаят ние за какво ще си говорим, не знаят кой ще поканим. Което е някакси дефиницията за свобода. А сега водещия, знаете ли какво ще ви представи като тема? Защото доколкото разбирам, сега гост водещия, той... Не, ние си координираме помежду си, разбира се, преди самото предаване, но това е формат, в който няма сценарий. Има условно тема, която след това започва да се развива така, както всъщност я виждате. Тоест, тя се развива не съвсем така хаотично, че по някой път може и така да изглежда, но живее свой собствен живот. Но Кръг квадрат по принцип е рефлексия, тя е отражение, или продължение по-скоро на един по-голям опит. Модерната дума тук е, ако трябва да използваме чуждица, workshop или работилница, в която, подобно същото име Кръг квадрат, само че не заснемано в телевизионен или подкаст формат, се провеждаха дискусии с хора, които имат своята професионална, разбира се, висока експертиза и уважение към това, което правят, своите обществени позиции, гледища, доста често разминаващи се. Не само по линията, разбира се, на, да кажем, либерално-консервативно, ляво-дясно, дори ако щете модерно и по някакъв начин, не просто защото на модерното не винаги съответства либерално, но на модерно-прогресистко и консервативно, запазващо, автентично. И по тези линии, нали, това се образува като една дискусионна група, отново с много такъв силен апломб и енергия на свобода на разговорите, които се водеха и също така започна тази работа, в която, например, участваха Андрей Райчев, Иво Христов, Николай Михайлов, Даниел Вълчев, Хран Александров, той също участва също в предаването, Георги Каприев, професор Есенар Кьосев, Митко Ганев, Първан Симеонов, Владо Йончев, ще изпусна някой, за което просто не искам, Тончо Краевски, разбира се, Ружа Райчева, кой ще... Както виждате, множество хора с различни възгледи, които могат да ги... Това не може да бъде, разбира се, не може да бъде заснето, но тоест една маса 4 души е възможно, но маса с 15 не. Така че това е едно продължение на нещо много любопитно, което в крайна сметка има един основен свой фундамент и мотор. Това е свободния
но не свободния разговор от една страна, разбира се. Той доста предавания публицистични твърдат, че имат така свободен формат. Но по-важното е свободен, но и не акцентираш само на злободневното. Тоест, това е един опит да се говори философски или теоретично, или съзерцателно да го кажем. Ето про Меглен Николчин, професор Меглен Николчин, съжалявам. Просто ще пропусна, но наистина много хора. Съзерцателен формат върху неща, които могат да бъдат ежедневни. Ето, примерно, въпрос за Европа е една публицистична тема. Не, може да я видите в новините, може да я видите в коментарните предавания, може да я видите и на страниците на някакви аналитични списания или сайтове. Но по темата за Европа може да се говори по два начина. Минимум. Може да се говори публицистично-журналистически, т.е. на ежедневна база. Може да се говори, разбира се, и сложно. И най-общо да го кажем академично. Исторически, философски, политологически. А може да се говори и по някакъв начин между тези две най-общо сфери, между тези две буквално полета на комуникацията. Може да се пусне мост и да се говори едновременно публицистично, т.е. доколкото е все пак телевизионен продукт, но с философски може да продължи прекалено претенциозно, но със сигурност поне с една теоретическа нагласа. Т.е. нагласа да седнеш спокойно и от някакви по-големи дълбочини да се опиташ да споделиш мнение. Пак да се опиташ, защото тук главната идея е, че това са едни есета. Каквото и значи думата есе опит. И това са опити на хора, които в началото тримата, после някой път един от, т.е. Андрей Райчев винаги, но после двама или един с четвърти човек или пък съвършено друга конфигурация, няма значение. Но това са винаги опити за разговори, които да правят мост именно между публицистичното от една страна и теоретично съзерцателното, научното, ако искате го наречете, въпреки че разбира се, това не е наука. Но се копае, както се казва, от мината, от рудника и на историята, и на философията, и на социологията, по някакъв пъти от други полета, които сега, чак богословия, не съм сигурен, че тук някой от нас е говорил по някакъв начин, разбира се, убедено, т.е. не убедено, но запознато богословски, но със сигурност се навлиза и в това поле. Тоест, става един меланж, който обаче удържа форма. И слава Богу, вече скоро ще станат 100 епизода. Поздравления, за което аз много се радвам на успеха на предаването.